днешно време, когато хората изглеждат изморени и пречупени от необмисления си и забързан живот, е хубаво да се върнем към времената, когато е било важно за един народ да бъде единен и уверен в бъдещето. Да се върнем към минало, в което действията на герои са повеждали цели нации към една благородна цел. От тези времена е хубаво да извлечем поуки, които днес могат да ни дадат друга гледна точка и да си спомним, че всъщност ние сме наследници на един велик народ, който носи в себе си духа на незабравими герои, непобедими владетели, могъщи царе и мъдреци. Възможно ли е да има ключ, който да отключи силата, съзнанието, гордостта на един народ и да запали огъня на духовността? Материалното време, в което се намираме като общество, не е плод на икономическата криза, а на липса на вяра и духовни ценности. Време е да си припомним завета на хан Кубрата, предаден на неговите синове, че само ако сме единни като сноп стрели, можем да устоим на всички изпитания и заедно можем да постигнем всичко за един по-добър живот. Грях е да забравяме такива завети, предавани от поколения на поколения, и слова, които ще пребъдат и след нас. Стига сме слушали прехвалените величия на други народи. Стига сме търсили щастието по други земи. Сега е моментът да си припомним Паисиевите завети и да потърсим, уповавайки се в собствената си велика история. История, която да култивираме и предаваме на следващите поколения, за да знаят и помнят, че само в поуките на историята можем да намерим решенията на днешните страдания. Поради тази причина, ние от Treasure възстановихме за вас българската история в картини, скулптури и сувенири, с надеждата във всеки дом да има символа на нашата сила и величие.